Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия и отблизо. Предаването за добрите новини и хората с истории за пример. В Европа и по света от най-ранна възраст учат децата, че всеки период от живота е ново начало. Свършат ли училище, започват студентските години, навършат ли пълнолетие, младежите влизат във вълнуващото време на установяване, на приятелства, на възможности, на работа, на бизнес. У нас обратното. Възпитавани сме в идеята, че всяко начало е край на нещо. Навършиш 18 и край с младостта. Станеш пети клас и край с детството. Ожениш се, край със свободата. Пенсионираш се, край на живота. Но за какъв край говорим, когато е 11 и започва отблизо предаването, което гледа на всеки свършек като възможност за ново сътворение. Вижте какво сътворихме за вас следващия час. Днес предаването очаквайте. Майка на 20 деца в рубриката «Хора сред другите». За социалната роля на изкуството и как киното и театърът могат да променят живота на децата в Африка. Вдъхновяващата история на режисьора Елена Панайотова. Екстремните преживявания като адреналин и като предизвикателство. Ще говорим с хора, които правят сложни физически упражнения върху стръмни скали. За традициите в българските народни танци разказва ръководителят на ансамбъл София 6 Николай Несторов. Доброволчеството като опиянение и страст да помагаме на другите, без да търсим нещо в замяна. Той минава през катарзис, който обръща живота му с хастара навън. За ключа към трансформацията, който отключва вратата на дервиша Васил Тосев. А сега в рубриката «Хора сред другите» Татьяна Йорданова ще ни разкаже за тези жени, които са избрали да станат майки на повече от 10 деца, да оставят всякакви мечти за кариера и да се отдадат изцяло на семейство. Татьяна, даже знам, че някои от тях, разбира се, с тази бройка деца са причина да бъдат и в книгата за рекордите на Гинес. О, да, даже чух, че ти в началото анонсира с 20 деца, сега каза 10 деца, но всъщност числото е много повече. Даже жената, на която се приписва рекорда на Гинес, Валентина Василева Рускиня, твърди се, че тя имала 69 деца. Е, как излиза математиката? Тук и математиката, и биологията, може би трябва да си кажа думата. Аз не се наемам да кажа дали това е истина или не, защото е било 18 век. Нямаме преки доказателства, истина ли е това или не. Твърди се, че е раждала предимно близнаци, тризнаци, четиризнаци и така до 69 деца. Няма какво да кажем за този случай като доказателство, но пък за това сме подготвили сега едни истории, за които знаем, че са истина. Ето, например, сега ще видите една жена от Уганда, която е майка на 44 деца. Обикновено такива истории, освен въпроса това възможно ли е, предизвикват и друго питане. Тъй като децата са повече от цветя, които да поливаш, тъй като искат и грижи, и внимание, и възпитание, въпросът с повишена трудност тук е как успяват двама родители да издържат и да възпитават повече от един клас с деца. В интервюто пред медии тази жена, която е известна като мама Уганда, признава, че има случаи, в които е обмисляла начини за бягство. Но след това се е сещала, че всички тези деца са обречени без нея. Сещала се е, че самата тя е изоставена от собствената си майка и това я е карало да остане и да бъде възможно най-добрата майка за тези 44 деца. Тя е само една от близо 100 жени, които Уикипедия събира в списък с името «Майките на най-много деца в света». Извън сухата статистика обаче, извън това колко интересно звучи някой да постави рекорд за най-много деца, има въпроси, които Уикипедия няма как да зададе за осъзнатия избор на тези жени да отдадат живота си на това, какво им коства и защо са го избрали за себе си. Точно на 8 март, на този женски празник, се срещнахме онлайн с българката, която е избрала да бъде многодетна майка на повече от 10 деца. Вижте.
Цанка, здравейте! Надявам се, че днешния ден е един от най-хубавите празници за вас. Кажете ми, вие така ли си мечтаехте да изглежда живота ви? 15-членно семейство, така ли го планирахте? Не съм планирала да бъда многодетна майка. Знаете какво чуват често жените, които са избрали професията майка? Питат ги, ти какво прави цял ден? Така сякаш да си майка вкъщи е много по-лесно от това да ходиш на работа. Не. Аз имам огромно желание, защото вкъщи е голяма въртележка. Сутрин като станеш и почваш като в едно колело си, едно и също, и цял ден си го въртиш и на другата сутрин ставаш и започваш пак наново същото. И понеже всяка майка има суперсила, вашата каква е? Трябва да си нон-стоп на линия, трябва да можеш да реагираш на всичко, на болен, на ударен, на здрав, на решение на някакъв проблем, на всичко. Трябва да си адекватен всяка минута. Представям си какъв ред трябва да има у вас. Сигурно е цял кодекс. Вкъщи не се вика, не се говори на висок тон, никой не се обижда, никой не посяга на никого. Това са основните правила. Вие сте, мисля, най-многодетната българка, но знаете ли, че има жена в Уганда с над 40 деца? Как гледате на това? То не е само да ги гледаш, не е само да ги дъшеташ. Ти трябва да си адекватен, да комуникираш с тях, да отговаряш непрекъснато според възрастта им. А на децата си, ако трябва да дадете съвет, бихте ли им казали по-скоро да избягват вашия начин на живот или напротив, точно обратното? Не давам такива съвети. Нека те сами, когато ги грабне живота, сами да си преценят и сами да си решат. Съвети не давам такива. По-честото разбиране е, че трябва да станеш родител чак когато финансово си готов за това. Не е казано, че трябва да живееш в палат, да имаш много деца и задължително пък да и финансово да си забогатял, че тогава да чакаш деца да имаш. Това не е. Те децата сами по себе си са голямо богатство, така че парите са преходни, всичко е преходно. Благодаря ви и вашето богатство, т.е. вашите деца да са ви здрави. Много благодарим на Цанка, че въпреки никаквото време, което има, ни отдели няколко минути, дано да провокираме мислите относно това осъзнато родителство. Относно това майките, които са направили този избор, да знаят какво им предстои и да дадат всичко възможно най-добро за децата си. Благодаря, че ти даваш всичко от себе си и то е възможно най-добро всяка неделя, така че да започваме с тези необичайни типажи всяка неделя, предаването отблизо. Благодаря ти, Татяна. А сега следва разговор, който чака много отдавна, скъпи приятели. Как артистите могат да променят социалната среда? За историята на една жена, която работи с социално слаби деца у нас и в Африка, става вдъхновение за филма «Майка» и доказва, че изкуството не е само нещо, което се гледа на сцената. При мен, скъпи приятели, е режисьорът Елена Панайотова. Много ми е драго да ви посрещна тук в студиото, госпожо Панайотова. Благодаря за поканата. И поздравления за всичко, което правите, за филма «Майка», който така ни трогна до дъното на душата. Но вие не работите само по този проект, работите и върху други театрални постановки, за които ще стане дума след малко. Да. Но сега нека да започнем от там. Казвате, че изкуството, което се простира далеч извън на гледането на театър или ходенето на кино, може да променя социалната среда. Как? Това е стара истина. Изкуството или театъра е започнал в общността. Така че в последните, нека да кажем, кога 50 години, може би, навлиза едно течение, което се нарича приложен театър и много хора, артисти, навлизат в проблемни общности, т.е. опитват се да намерят как театъра да въвлече хората да дадат решения на техни проблеми. Те започват да ги въвлича в интерактивно общуване и театъра, всяко изкуство може да овластява. То дава самочувствие, то ти дава, как да кажа, променя светове и отделно от това, аз вярвам, че преживяното знание, всъщност чрез изкуството ние преживяваме още едно знание, придобиваме знание чрез форма на преживяване, независимо дали ще отидем до Африка или не, гледайки дори филм за това,
Или, така че безкрайни са формите и аз смятам, че в днешно време всъщност все повече наблюдаваме как изкуството нахлува в нормалния живот и артистът се оказва онзи мост, който може да общува с много крехки части на нашето общество, с което ние не знаем как да подходим. Понякога битовизма до такава степен притъпява чувството на някои деца, че те не знаят как да мечтаят. И точно изкуството, видях аз и във филма «Майка», научава тези деца да мечтаят. Добре, обаче се питам аз, как едно дете се научава да мечтае отвън? То не му идва отвътре. Какво му казваш? Как му отваряш света? Той е вътре. Той просто не знае. Че е там. Да, той не знае, че е там. Това, което във филма «Майка» се вижда и се използва, че в много езици в Африка няма дума за бъдеще. Тоест, това за мен беше голямо предизвикателство. Няма дума за бъдеще, т.е. как можеш да мечтаеш и да направиш визия. Но това беше и с децата в широка лъка, когато работихме с деца от цяла България, от домове. Те също нямаха модели. Те мечтаяха да станат строител или чистачка, защото нямаха други модели. Т.е. това, което помага, е социалната среда, моделите, които даваш. Интересно ми е след края на проекта «Артисти за Африка», нали така се казваш? Артисти за деца. В Африка и България, да. Да. След края на проекта тези деца започнаха ли да мечтаят друго яче? Започнаха ли да искат да стават артисти? Да. Имаме много промени. Някои даже посмяха да кандидатстват, някои завършиха висше образование. Аз съм много горда. В началото беше много трудно, защото нямаше кой да започне пръв. И те се дърпаха, не смееха. Но виждайки артисти, кинорежисьори, оператори, художници, кметове, т.е. те започнаха да общуват с всякакви ролеви модели. Т.е. артистът се превърна в ролеви модел. И това на тях им позволява да почнат да мечтаят да станат като този, който срещат. Всъщност проблема с деца сираци е, че те нямат ролеви модели. И когато те са в една малка общност само от деца, те няма за какво да мечтаят. Но колкото повече срещат други хора, толкова повече мечтаят. Много от нашите зрители сега ни слушат и вероятно се питат, добре, къде е общото сега между Широка лъка, Дума за деца и Африка. Нека да им разкажем какъв е този проект. И как вие участвате в него? Да, проектът «Артисти за деца» е 15-годишен проект. Той започна далечната 2002 и приключи 2017. Аз съм неговият организатор, как да кажа, мотора, организатора. Душата. В този не само, не бих казала, защото в тази душа има много колеги артисти. В проекта са участвали едно 300 артисти и са били въвлечени към 5000 деца от два континента. Така че това един човек не може да го направи. Това е творческата енергия на много хора с сърце и душа, защото артиста е този, който наистина би се хвърлил за една идея и има средствата да подходи по различен начин. Така че тази програма започна в Широка лъка, тогава имаше все още домове в България, дома в Широка лъка беше с над 60 деца, имаше много домове в този регион, в годините те се закриха, но така разработвайки все повече и намирайки едно ноу-хау в тази програма, една година пристигна друг спонсор, това се реализира с помощта на чуждестранен спонсор, нека да кажа, после се появи друг спонсор, той пък много хареса модела и каже, ме попита, мога ли да го изнесат в Кения. И аз никога не бях си мислила какво бих направила в Африка, така че се оказа в Кения за първи път. Тогава беше малко страшно, защото виждаш едни реалности, както може би филма «Майка», който само да вметна, че той е частично биографичен, той е вдъхновен от моя живот и тази програма, но Зорница София и сценаристката дават, как да кажа, размах на въображението и правят много прекрасен филм, който е доста по-драматичен, но това е целта, за да хване зрителя. Така че, но когато аз пристигнах в първата година, също така имаше драматични ситуации, които виждаш. И тогава се роди идеята как да изнеса този модел. Само чрез обучение на обучители. Тогава започнахме да търсим млади артисти, а той има много в Кения, които да обучим на методите, с които ние работихме, за да могат те да работят с децата на тяхната общност. Когато вие си тръгнете. Да, за да може това да остане. И така имаше един проект 6 годишен, в който преминаха, може би, над 150 артисти. Някои от тях станаха експерти на водене на творчески процес, на различните методи и ателиета, които специализираме. И те сега аз съм много горда. Някои от тях са водещи артисти, други влезнаха в училища, които дори са така, на богатите деца да водят такива курсове, както и в домове. Така че целта на тази програма беше накрая да създаде една платформа за артисти, които могат да работят с такива общности и деца.
Доколкото ви усещам, вие сте щастлива от пътя, който сте извървели, въпреки че съм сигурна, че той е бил и много трънлив. Не се ли опита някой да ви спре, да ви каже, толкова много работа има в България, къде отиваш в Африка, бе, Елена? Там ли отиваш да оправиш децата? Не, нямаше кой да ме спре. Имаше много колеги артисти, които много широка лъка събираше все повече хора. Кмета се шегуваше, че ние почваме да надминаваме кукерските игри. Така че Лятната театрална академия в широка лъка привличаше и много колеги артисти, много хора се включиха. Така че и когато започнах проекта в Африка, много колеги артисти от България искаха да се включат. Тоест аз не успях да включа всички. Така че по-скоро не мисля, че когато работиш с изкуство и работиш за кауза със сърце, има кой да те спре или има завист, защото това не е с цел кариера. Това е добротворчество. Това е нещо, което така страстта, която те кара да се посветиш на театъра, на играта. Така че нещата просто се случват в живота и когато нещо идва към тебе, разбира се, че можех да откажа, но никога не ми е хрумвало. Малко по-късно в предаването имаме един материал за доброволчеството като начин на живот. Какво на вас ви донесе доброволчеството? Изпълва ли наистина цялата ви същност? Или все пак има един момент, в който се чувствате и глупав наивник? Има ги двете. Това с глупавия наивник идва след много години, понякога. Но трябва да кажа, че за мен беше изключително ценно, както за всички колеги и артисти. В един момент аз, примерно, поставях Народния театър и работих с децата в дома в широка лъка. Смятам, че тази работа с това даване и доброволчеството особено е много възнаграждаваща. И смятам, че всички артисти, някои от тях останаха в годините, те бяха на 20 и няколко бяха вече на 40, когато проекта приключваше техните деца, бяха народили деца, те израснаха в проекта с деца-сираци. Така че смятам, че и артистите станаха по-добри родители, които участваха в проекта, те също така са изключителни педагози, много заразяващо за всеки един от нас. Този проект, казвате, е приключил. Как продължи това дело? То не може изведнъж да изчезне в пространството. Ами не, те са посяти семена, предполагам. Малко ми беше тъжно, така да се каже. Не е тъжно, но разбираш, че няма да можеш да видиш всичките резултати от това, което сме направили. В момента все пак това са огромно количество деца, някои от тях все още се поддържаме връзка във Фейсбук, но то е невъзможно да ги проследиш. Много артисти продължават да работят, както в България, така и в Кения. Всички, които са участвали всъщност в проекта, продължават под различни форми, в различни градове в България и в Кения и Танзания. Подкамвам ви да кажете за документалния филм, който подготвяте с вече пораснали деца. Да, спечелихме финансиране. Аз съм много благодарна на Фонд Култура и Столична община, така че предстои сега да направим от архивния материал, който имаме и с някои от порасналите деца да направим един документален филм за тази програма, за да може да покажем реалните резултати и нашото ноу-хау и някакси да предадем и вдъхновим нататък, като види как това може да се ползва и да влезне в образованието по-трайно. Имате пътуваща изложба, свързана с този проект в Африка. Аз много искам да я видя. Кажете ми хората от София и страната, къде биха могли да направят това? Могат да я видят в Варна. Откриваме на 2 май. В Бургас откриваме на 2 юни, мисля. В Троян откриваме на 22 юни. За 24-та година имаме Русе и още няколко градове. Как се казва, за да мога хората... Далеч от Африка. Това, това е фотоизложба с моя колега Танас Кънев. Тя е само върху частта от Африка. Но подготвяме една изложба артисти за деца, в която ще включим и от работата ни в България. Се надявам тя да си е с премиера в София. И аз ви го пожелавам. Социалните медии също ще помогнат много за разпространението за това хората да видят, защото е любопитен наистина този проект. Благословия или Орисия е вашият живот, Елена? Вашия, на всички ние такъв. Благословия, разбира се. Всеки живот е благословия. Аз съм била късметлийка да водя толкова много хора, да видя толкова много култури и най-вече да реализирам страстта си и мечтите си, да създавам театър до тук през целия си живот. Дай Боже, от тук нататък. Така че това си е благословие. Пожелавам ви така да се чувствате винаги от тук нататък, че сте благословена да сте стъпили на пътя на изкуството и с това да давате нови хоризонти на хората, които са близо до вас и децата, които са покрай вас. Благодаря ви много за благодаря това участие, много. Елена. Беше ми наистина много приятно да си говоря с човек като вас. Вие, уважаеми зрители, останете с нашата програма. Вижте какво предстои. Останете с нас, за да не пропуснете.
екстремните преживявания като адреналин и като предизвикателство. Ще говорим с хора, които правят сложни физически упражнения върху стръмни скали. За традициите в българските народни танци разказва ръководителят на ансамбъл София 6 Николай Несторов. Доброволчеството като опиянение и страст да помагаме на другите, без да търсим нещо в замяна. Той минава през катарзис, който обръща живота му с хастара навън. Заключа към трансформацията, който отключва вратата на дервиша Васил Тосев. Не знам, уважаеми зрители, вие от кои сте? Дали от онези, които потреперват от страх, когато се намират на по-висок етаж, или пък от онези, които скачат с бънджи веднага, щом получат подобен подарък за рождения си ден? Доказано е, че ако сте от последните, имате завидно стабилна психика. А учените все още изследват дали допаминът в мозъка на екстремистите е в по-големи количества и какво ги провокира да се изправят пред авантюристични преживявания. Предупреждавам ви, че хората, които ще видите след малко, са професионалисти и в никакъв случай не бива да опитвате това, което те правят. Чудите се защо, ходейки по ръба на скалата, ще ви разказвам за програмист и електроинженер. Защото има нещо, което ги събира заедно, и това е любовта към екстремните усещания, както и тази помежду им. Професиите на Кирил и Йоана са твърде различни от тяхното хоби. Да катерят височини, за да изпълняват акробатични елементи. Често може да ги видите хванати за ръце на челна стойка между две скали, например. Или пък как танцуват спуснати от въздушен балон. Николай също е част от екстремната им тайфа. Ако някой не е виждал това, което правите, как бихте му го разказали? Трудно е да се опише с думи. Екстремно катерене и акробатика на екстремни места. Помниш ли първия път, в който се осмели? Не помня. Разказвали са ми родителите. Бил съм 2 годишен още с пелените, когато съм започнал да се катеря по дървета. И от тогава ми е останала тази страст. А тук идва вечната дискусия. Защо някои хора толкова безразсъдно решават, че могат да надвият човешките възможности? Е, през годините и медицината, и психологията дават различни отговори на този въпрос. Доказано е, че търсачите на силни усещания често прибягват до доза адреналин, за да потушат ежедневното напрежение или други стресови фактори. Също и, че колкото повече се излагат на опасността, толкова повече стабилизират своята психика. Най-екстремните места, на които съм бил, наистина са много. Някои са в чужбина на покрива на влак от метрото, на ветрогенератор. Много обичам също панорамни площадки по парапети, панорамна площадка върхът над Могилица и още няколко подобни в България. Винаги има за и против. Какво отговаряш на хората, които не го разбират? Това е страст, с която се раждам и което ме гони. Знам, осъзнавам рисковете, знам, че всяка една каскада може да ми е последна. Затова естествено винаги подчертавам, че не трябва децата да правят това нещо. Кирил всеки ден работи в посока да надгражда своите умения. И всеки следващ път изумява с все по-предизвикателни кадри от екстремни преживявания. Ежедневно и той, и останалите работят, за да се поддържат в добра форма. И винаги с големи букви пишат, че практикуването на подобен вид занимания крие изключително висок риск. Наистина са необходими много години подготовка, много тренировки на същите движения в безопасни условия. Много физически тренировки, също естествено и психическата работа не е малко. Трябва много добра концентрация, която не става толкова лесно, колкото да изпълним същите движения в безопасни условия, като например в залата. А ако мислите, че тези хора са лишени от възможността да изпитват страх, това съвсем не е така. Напротив, ако ги попитате, ще ви кажат точно обратното, че опасността те връхлита именно когато страхът те напусне. За една секунда
Буквално тренираш хиляди часове. Буквално. Аз лично практикувам това от 2007 година, т.е. вече 16 години. И мисля, че е трудно без на късмет 16 години да оцелееш по този начин. И вярвам, че съм доказал през годините, че имам този контрол. Естествено, риска винаги си остава. Имало ли е скала или друга височина, която да ви е отказвала? Не. За сега при мен не се е случило. При мен е имало. Имало е и скали, имало е и постройки, които започвам да катеря и по пътя преценявам, че е прекалено опасно и не си струва риска. Също е имало места, на които съм се качвал и с идеята да изпълня дадено движение там. И просто не виждам, не го чувствам 100% безопасно. Както казах, наистина хората не вярват, защото не изглежда, когато гледат отстрани, но наистина при мен всичко е преценено. Благодаря ти, Косара. Трябваше да ги попиташ кое е най-екстремното място, на което са играли хоро, защото следващите ми гости са играли български народни танци, забележете, в Южна Корея и в Индия, и в Мексико, и в Бразилия, и в Китай, и на Филипините. Имат, скъпи приятели, 47 годишна история, хиляди участия и още толкова награди. Но за това след малко, защото те може да са играли навсякъде по света, но не са играли хоро в студиото на Отблизо. Нека да ги видим сега. Тракийски танц от фолклорен танцов ансамбъл София 6. Уважаеми зрители, видяхте току-що. След малко ще видим още едно тяхно изпълнение. А сега при мен е хореографът Николай Несторов. Баща ви е основател на този спектакъл. Добър ден! Здравейте! Драго ми е да сте тук. Вие продължавате неговото дело. Поздравление, за което много впечатляващо, пишно, красиво. Видях ви, впрочем, на форума TEDx Витоша, където наистина взривихте публиката. Това е повод аз да ви поканя. Как се случват нещата? Трудно ли се поддържа духът на цял ансамбъл и то толкова много години? Ами, нещата, с които според мен ние успяваме да поддържаме толкова години духа и да продължаваме да се развиваме и да трупаме успехи, това е вярата, с която работим, любовта,
вложения труд и може би не на последно място личния пример. Аз лично от 99-та година съм хореограф на ансамбъл София 6 и това са вече 24 години и нито за един момент не съм почувствал работата си като, задължение или ангажимент. Винаги с огромно желание и може би това успявам да предам и на танцьорите. Намират ли се млади хора, които искат да играят български народни хора? Много ни е трудно, както на мен и на всички мои колеги, с мъжките попълнения. Mm-hmm. Сега ние при нас имаме детски фулклорен танцов ансамбъл Искрица, който е разпределен в 4 групи. Основна част от попълненията към ансамбъла, който ръководя, идват от детските школи. Трудничко е. Трудничко е. Не знам защо така тези млади момчета да се плащат от българския фолклор. Това е нещо, което трябва да съхраняваме, да опазваме, да предаваме. Баща ви е инициирал една много иновативна идея през 1980 година, въвежда задължителен предмет по фолклор в училищата. И по неговия модел всъщност се правят хореографски паралелки на много места в София в момента. Точно така. Идеята му е била още в най-ранна детска възраст да се запали искрата в децата към българския фолклор, към нашите традиции, към нашите обичаи. По този метод се създават много хореографски паралелки. Добре, баща ви тогава поставя основата в български училища да има хореографски паралелки. Има ли такива паралелки или те намаляват? В последните години виждаме един подем и един огромен интерес към българския фолклор, което може само да ни радва. Така че всички над 18 години са добре дошли при нас всеки понеделник, сряда и петък в квартал Павлово, в читалище Витоша, ансамбъл София 6. Бъдете смели и да заповядат при нас. Подготвяте интересен международен фестивал, виждам тук. Разкажете ни за него, кога могат да го видят хората. Тази годишното издание на 27-я международен фолклорен фестивал Витоша започва от 10 до 15 юли. В него сме поканали много интересни гости от различни точки на света. При нас ще гостуват Мексико, Индонезия, Боливия, Коста Рика, Чили, остров Гуам и много други. Впечатляваща работа. Думите, които искате да отправите към своя баща? За мен баща ми е един истински будител. Един неизчерпаем извор за нови идеи и един неизчерпаем извор на енергия. Човек достоен за уважение, човек достоен за пример. Човек, чието дело на живота му е изграждането на читалището, в което работим и до днес, читалище Витоша. Целият живот на баща ми е минал в изграждането на тази сграда и поддръжката и до днес. Да е жив и здрав и ние го поздравяваме тук. Благодаря много за вашето присъствие тук в студиото. Какво предстои да видят нашите зрители сега? Сега ще видим една малка част от шопски танц. Шопското настроение, нека да го видим сега. Thank you.
следващите минути ще видите репортаж за избора на човек да бъде в полза на други, без да очаква нищо в отплата. И знаете ли, все повече хора правят такъв избор за себе си. За подтика на един млад човек да бъде доброволец ще стане дума в следващите минути. Репортаж на Светлозара Димитрова Василева. Въобще не знам как го направи. Галя Костадинова е в началото на 20-те си години и е бъдещ строителен инженер. Когато не е в университета, тя посвещава голяма част от свободното си време на това да бъде доброволец. Често може да бъде видяна в Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с увреждания Благовещение към благотворителната организация Caritas. Доброволческата дейност е добре развита в страните от Европа. И ние вървим в тази посока с уверени крачки, а Галя е едно от доказателствата за това. Кога за първи път усети нуждата да помагаш на останалите? Първото ми така доброволстване беше в 2021 март месец, т.е. февруари месец, подготвяхме мартинички и всъщност бях в центъра, обаче не се занимавах с децата, ами отделно само ги подготвяхме вече за продажба и тогава се запознах с част от децата и наистина изтръгнах много позитивно заредена. Тоест нямаше... Това, очевидно са хора с повече проблеми от мен, обаче нямаше нито един така навъсен. Всички казваха колко са чудесно, в добро настроение, показваха ми разни работи, които са правили. Наистина, може би това беше момента, в който си казах, да, аз това искам да се занимавам поне в свободното си време, ако не в основното. Човек си мисли, че е помагал по някакъв начин, като дарява дрехи или средства, обаче наистина дариш време, това е според мен най-ценното. А колко време си тук в центъра? Колкото мога. Какво ти се прави сега? Кон. Кон? Добре. Ти май доста по-добре се правиш, но не скоро. Да правиш добро, без да очакваш отплата е кауза, а Галя, чиято усмивка грее като слънце, се опитва да докосне с лъчите си колкото се може повече хора. С какви останали дейности се занимаваш като доброволец? Понякога ходя на разходките за кучета, понякога... Така... Когато има други дейности в Caritas, от време на време аз организирам... Време на време в други центрове, ако има нужда от помощ с каквото идея, гледам да съм навсякъде, където колкото мога. Напукна всички, за които времето никога не е достатъчно. Галя е убедена, че то стига за всичко. Водещо е желанието, а на нея желание не й липсва, дори когато много хора няма да я разберат и ще се запитат, няма ли други занимания за едно младо момиче. Не мога да кажа, че се лишавам чисто времево от... ходене по заведения или нещо такова, но успявам горе-долу да смогна и с университет, и с доброволстване, и с разходки. А какво мислят твоите приятели и твоето семейство за това, че ти си тук вместо да бъдеш с тях? Ами, в началото така им беше малко странно как ще си отделям времето да доброволствам вместо наистина да съм вкъщи. Пък аз имам доста работи вкъщи, така. Признавам, че от време на време оставям разни работи в домашни условия, за да дойда да доброволствам, но в последствие наистина видяха, че това ми носи доста позитивна енергия и така доста по-добре се чувствам и изглеждам. И затова мисля, че вече са се примирили. И докато Галя учи как се строят сгради, тя успява да съгради нещо още по-ценно. Приятелства с хора, които често остават сами и неразбрани. Ето тук се явява голямата роля на доброволците. Те са някакви нови, различни хора за тях. И реално те с тях, като общуват, се социализират един вид в средата. Реално доброволците имат и такава роля да социализират нашите хора с външни хора. И същевременно и те им помагат страшно много, както това и за нас е от доста голямо значение. Да помогнеш може би изглежда трудно и времеемко, но истината е, че понякога е нужно съвсем малко. То даже аз не мога да го нарека доброволство. Идваш и питаш някого как е и какво прави и редите един пъзъл заедно. За мен това е най-елементарното и не разбирам, що хората не го правят. Супер ти е. Чувстваш ли се като герой?
изобщо не. Мисля, че не правя нищо специално. Така, освен да отделям време, което правят доста хора. Така че със сигурност не е герой определението за мен. Много доброволци крият, че са такива, защото вярват, че лявата ръка не трябва да знае какво прави дясната. Но резултатите от техните действия са явни, защото са изписани по лицата на хората, до които са се докоснали. Сега, скъпи приятели, следва среща с човек, когото наричат единствения български дервиш. Той се казва Васил Тосев. По-любопитна за мен е житейската му трансформация. Преди 20 години той е бил 110 кг. Работил в оръжеен магазин и е имал няколко заболявания, кое е от кое е по-опасно. Днес е преподавател по йога и дихателни практики, гладува веднъж седмично и се храни с плодове и зеленчуци само от нашите географски ширини, защото смята това е, че това е част от пътя на оздравяването. Също така пази ума си от прегряване, а очите си от срещи с лоши хора. Много се радвам, че се срещна с мен и екипа ни. Отидохме в Пловдив, за да го видим отблизо. Васил Тосев. Ето, това е човек, обърнал живота си с хастара навън. Страх от смъртта, затластяване, хипертония, припадъци, депресия. С това е започвал и свършвал всеки негов ден. Накрая дошла новината, че му остава година живот. И там някъде... Този страх отключва трансформацията. И започнал контрол върху храненето, контрол върху психиката, контрол върху обкръжението, упражнения, йога, дихателни практики. Намирам се в един непознат свят и колкото повече потъвам в него, толкова повече разбирам, че колкото и да чета, никога няма да науча достатъчно сякаш. И вие ли сте с това усещане или сте стигнали до там, където се чувствате комфортно в това знание? Човек колкото повече чете, научава толкова повече неща, които не са му нужни. Единственото нещо, което трябва да се чете, е книгата на себето, т.е. да навлезеш навътре. Малко хора го правят, понеже вътре има страшни неща. Напротив, днес много хора са вгледани в себе си и си харесват това, което виждат. Те са вгледани в себе си, обаче как изглеждат на външен вид, а не как изглеждат във вътрешност. Кое е това, което ни кара да се чувстваме по един определен начин от едно нещо? Тъй като много често един и същи факт кара двама души да се чувстват по корено противоположен начин. Да видим откъде е извора на емоцията, да проследим това нещо, откъде идва тя, защо е такава. А не да й даваме една продължителност, това са повърхностни неща. Повечето хора стоят на тази повърхност и никога не влизат навътре. Кое разболява този свят и как философията на суфизма, на дервишите могат да го оздравят поне малко? Да спрем да се интересуваме толкова много от света, а малко да наблюдаваме себе си. Това себе наблюдение започва да води до едно себе разбиране, и постепенно това, което ни пречи в живота, а това е егото, т.е. нашите желания, постепенно те започват да се стапят. Един от двата главни символа в суфизма, това е символа хич. Или дервиш, ако преди да започне да се върти, той го заема този символ. Като една единица. И не случайно Шемси Тебризи казва, всеки се стреми да бъде някое и нещо, ти се стреми към нулата, към нищото. Никой не иска да бъде нищо, всеки иска да бъде нещо. Учи да стане доктор, да стане професор, доцент, академик. А когато не положат там на два на един, всички титли си заминават. Веднъж видял дервиши на живо и това предопределило живота му. Потърсил път към братството, стигайки до дълбочината на философията. Заминал за турския град Коня, където го обучили и посветили за дервиш. Танцът се казва Сема, означава небе. Дервишите се въртят обратно на часовниковата стрелка, дясната длан е обърната нагоре, лявата надолу. Те вярват, че дясната ръка получава енергията и я отдава на лявата,
Левият крак е постоянно на земята, а въртението се получава с дигане на десния крак. Казват, че се въртят около сърцето си, защото то е най-важно. Органът, който дава любов. С какво философията, която вие изповядате вече толкова много години, ви дава усещането точно за това нищо и в същото време всичко? Какво ви пълни вас? Нищото съдържа всичко, да. Аз завинаги е малък и ограничен. Той се състои от това, което си натрупал през годините. Докато в нищото вече има всичко. Свържиш ли се веднъж тази универсална вселенска интелигентност, тя е безгранична. Намирам Васил Тосев в Мавлеви Хаане, така наречения дървишки манастир в Пловдив. Абсолютната отдаденост, която практикува суфизма, проличава във всяко от действията му. С напредването на годините Васил навлиза все по-дълбоко във водите на източните техники за здравословен начин на живот. Практикува йога, прави програми за лечение, храни се изключително здравословно, като веднъж седмично гладува, ходи много пеша. Какво всъщност представляват дервишите и какво представляват тяхната религия? Например, кой е вашият бог? Те нямат религия. В религията на любовта няма вярващи и неверници. Любовта обгръща всичко. Това е нещо изключително. Не е нужно да вярваш в каквото и да е, да имаш някакъв бог. Напротив, тук в суфизма се чувства една неразделност с него. Разбирате ли? Една неразделност с него. Не случайно един за мен най-гениалният скулптор на всички времена, Микеланджело, го е казал следното нещо. Когато съм сам, съм най-малко самотен. Защото когато е сам, той е с него. Когато е с някой друг, вече има отделеност. Дявола е... Всъщност това са нашите желания, които постоянно ни тикат да правим нещо, което в 99% от случаите е абсолютно безмислено. Това е дявола. Тъмнината и тишината са хубави неща. Вие ли е много далеч на тази философия? Вие сте българин. Цялото това нещо не беше супер далечно. Аз си бях един търговец на оръжие и това най-много ме радваше да се занимавам с пушки и с пистолети. Бях станал 110 кг с много заболявания. Бяха казали, че ми остава една година живот. И така започнах с йога. Беше останал един малък проблем с психиката. Взимах антидепресанти в продължение на 9 години. И тогава чух за негова лекция тук в Пловдив. Отидах на лекцията и разбрах, че нищо не знам за йога. И така започна, нали, той е доста дълъг път с много практики. Сутрин йога, вечер йога, почивните дни йога, отпуска взимам от сутрин до вечер йога. Една сериозна, как да кажа, самодисциплина. Как устояхте на изкушенията, на храната, на това, което бяхте свикнали? Едно тяло, когато е задръстено, диетата е нещо абсолютно безмислено, тъй като диетата е нещо временно, а резултата от нещо временно няма как да е постоянен. Понеже човешкото тяло е близко до една лека кола. Ако на леката кола е се запуши горивопровод, маслопровод, зацапат със свещите, нали, първо трябва да направим едно тотално прочистване и тогава вече има значение с какво масло и бензин ще я караме, за да не се повтори това нещо. Затова и моята книжка се казва «Поддръжка на човешкото тяло». Това би трябвало да влезе като предмет в училищата, поддръжка на човешкото тяло и психика. Децата от малки да знаят как функционира тялото и как функционира психиката. Основно йога се занимава с психиката. Впоследствие са добавили и тялото. Иначе йога е най-близка като наука до психологията. Знаеки децата в училище как функционират тези неща, ако от малки се научат да си поддържат телата, аз ви гарантирам, че 99% от аптеките ще изчезнат. То няма да има нужда от тях. Примерно аз влизам в аптека много рядко. И изчистванията, които съм ги описал, пак е хубаво да се правят. Индийците ги правят от няколко хиляди години. Тогава въздух, вода, храна, всичко е било абсолютно чисто. В момента няма чисти неща. Днес четах една статия за тези микрочастици пластмаса, които ако някой, който еде риба и си мисли, че еде нали, нещо полезно, казва, че в рибата има най-много микропластмаса. Има начин, по който тази микропластмаса да излезе от нас. Но това тяло не го ли чисти? Постепенно тези неща навлизат вътре и се натрупват. И клетката вместо да прави едно правилно движение, когато тя се свива и разпуска така,
тя естествено се чисти. Обаче, когато се натрупат много токсини, отделно ние, когато сме болни, приемаме и лекарства, които са допълнителна химия, и тази вибрация става съвсем слаба. Клетката не може да се самопочиства и тръгват най-различни заболявания. Основното е това. Когато кажем една дума, клетката си променя вибрацията. От самата вибрация на думата нашите клетки се променят. И е доказано, че тази вибрация, естествено, тя след време пак се връща клетката на старото ниво. Но, в зависимост от това колко е по-древен един език, тази вибрация е по-дълга. Арабски е един от най-старите езици в света. Съответно, тези вибрации стоят по-дълго време, както санскрит, а между другото се оказва, че и тази вибрация може би най-дълго стои един от езиците и българския. Има научни изследвания върху една мантра, Махамритунджая мантра, как влияе върху психиката, върху физическото състояние, изследвания са всеки един орган, как се повлияват след известно време, когато се пее тая мантра. Това е мантра, която казва се, че побеждава смъртта. Нашето тяло е интелигентно. Интелигентността не е нашия ум. Интелигентността е това нещо. Тъй като ума е, ако сте на 20, то е на 20, на 50, на 50. Това тяло е продукт на милиарди години еволюция. Ученици са изчислили, че във всяко едно тяло има минимум атомите на поне 7 звезди. Аз затова толкова се доближих до суфизма, понеже там е казана най-голямата истина на всички времена. Има Бог и нищо друго освен Бог. Тоест всяко нещо, което виждате, е Бог. Всяко нещо. Ако това всеки един човек го разбере по този начин, по който аз го разбирам, никога няма да има насилие, войни и така нататък. Човек винаги ще прави нещо и ще се съобразява с останалите. След тази пандемия нарасна процента на хората с такива психични проблеми. Стрес, депресия, паника, так и това нещо се увеличи по 3 сигурно. И затова търсят все повече и повече помощ, тъй като лекарственият метод за това нещо е за мен, как да кажа, най-малкото безмислен, тъй като води до привикване, нарушават се работата на доста от нашите органи и реално той не лекува. Помогнал съм на много хора, даче, на много. Важното е, че те самите трябва да започнат да правят нещо. Правене на йога, разходки в гората, дишане и така нататък. Цялото това нещо помага, но трябва да се прави редовно. Нали, това не е като някакъв фитнес да отидеш два пъти в седмицата. Пак има някаква полза. Но ако е всеки ден, тя нараства прогресивно. И това лошо започва да изчезва. Всичко това става, понеже много се натрупва един наркотик, наречен информация. За мен това е най-лошия наркотик. И по време на пандемията хората бяха затворени и по цял ден това правят. На таблетчета, на телефончета, на телевизори от сутрин до вечер. И това нещо се набива, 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 набива. Никой не си дава сметка, че всичко това, влизайки вътре в нашата психика, то се запаметява. Никога не излиза навън, започват да си взаимодействат едно с друго. И започват да се пораждат най-различни неща. Никой не знае да къде как ще избие. Ако ги нямаш тези практики да те зазимят, ти си обречен. Вас ви наричат единствения дървиш България. Това вярно ли е? От тези мевливи дървишите, да. Иначе има други дървишки школи. Бекташите са най-много представени. Аливиите, които са тук в България, те са бекташи дървиши. Как се молите? Какво казвате вечер преди да заспи? Молиш се, когато чувстваш някакво разделение. Ако има разделение, можеш да се молиш. Аз и той. Това е най-голямата двойственост. Оттам започва първичната двойственост. Всъщност е аз и Божественото. Няма разлика. Ако действително това ля и ляха или ла е вярно и се е случило в едно тяло, то не чувства разделение на никакво ниво. Тоест няма как да направиш, ти трябва да се дистанцираш от нещо, за да се молиш. А тази дистанция е липсва. Тоест не е нужно да се молиш. Молитвата са твоите действия. Всекидневни, ежедневни. Това е молитвата. Не цял ден да правиш глупости, вечерта да се молиш. Това е безмислено. Понеже сме в края на този разговор, ми се иска да отправите своето послание към българите, които ви гледат сега. Моето послание е всеки един да се вгледа в себе си. Това е най-истинското нещо вътре в нас. Да започнем едно пътуване навътре. Както казва Руми, има празнота в душата ти. Кога ще потеглиш на дългото пътешествие към себе си? Thank you.
Това беше всичко от нас за днес. В TikTok, Instagram, Facebook може да видите най-интересното от Отблизо с Мира през всичките 12 години. И ние сме вече с богата история. Благодаря ви за подкрепата и за хубавите думи в коментарите. Наистина са окриляващи. Сега ви пожелавам весел неделен ден. Довиждане!